Geely Star Ray EMI е един от най-новите плъгин хибриди в Европа с супер хибридна технология и пробег на батерията от 85 до 90 км в градски условия. Не случайно този плъгин хибрид печели рекорд на Гинис с 3,83 литра разход на 100 км смесен цикъл. Можете да притежавате тази кола срещу 11 евро и 60 цента на ден. Или с други думи казано, срещу 360 евро на месец при купуване на лизинг. Този автомобил притежава супер хибридна технология с 18,4 кВт батерия, която издържа между 85 и 90 км смесен цикъл на шофиране. Гаранцията на този автомобил е 6 години или 150 000 км. Батерията идва с 8 години гаранция или 150 000 км. Дизайнът е доста смел, дързък, запомнящ се. Автомобилът пристига с 18-инчови джанти и скрита решетка в предната част на автомобила. Панорамен отваряем покрив, LED фарове, LED стопове и плаващи мигачи. Автомобилът е с всичките последни технологии, както и много асистенти за безопасност и за подпомагане на шофирането. 360 градусова камера, следене на сляпата точка, поддържане на автомобила в пътната лента, адаптивен круиз контрол, вградени колонки в подглавниците на шофьорската и пасажирската седалка, подгрев на предните седалки, безжично зарядно за телефона. С този автомобил можете да минете до 90 км само на ток, но няма нужда да се притеснявате като свърши тока, защото притежава и бензинов двигател, като общият пробег е около 1000 км. Общата мощност на двата агрегата е 316 конски сили, от които 99 са от бензиновия двигател и 217 на електричество. Електрически отварящ се багажник с обем от 528 литра.